Яшка, ела дръж, бе? Ей, така, те го дръж. Почна ли да тиче? Нали, червено изпълва. Да, изпълва, да. Добре. Не, в стайгата. Колко стайгата? Да го изтегнем. Да го изтегнем и го пускаме. И пожелаваме на слука, на рибарите. Там тук показва 2500 е касата. 2500. 7 кг, ево не ви кажа. Жаба! 9400, 7 кг шарап. Мадраци. Ябно. Шева, жабка. Йобише. Ай, дай е там долу да. Дай да го пускам. Не, няма да снимат това. Какво да го снимаш? Няма да секунди. Ози, ела. Търкаш сол ли малко? Ай, няма. Тако. Дай тубата. Коя е тубата? 10 литровата. Судол да ти. Замярка ли? Да. Кайданът. Взимай сота. Служи шара. Не, Секали. 10 литровата туба. ай снимай Елзар там. Секали. Мгм. Хисар 10 литра. Изворна или минерална? Яба. Чакай боб. Айде доктор, пани да пусти. Да ми скочи, ще се блъснем земя. Днеска 19 август Ага. 2011 година. А? На слука, Айде. колеги рибари! Мостан там. На слука! Язовир е село Белоградец. Ема там. Бачи, кляма. Айде! Айде, живо и здраво! Чакай, не може да се свести. Опа. Взела буйство? Все, доктор, не умъчи повече. Чай, не, никъде. Замина. Не може да се вземе. Ще се съвзим, бе. Може? Всяка Няма, да. секунда е... Нали знаеш? Да. Ай. Сима яшка кейчето, вон до крило и тях на такова беседката снимай. Защото да се знае, че... Нали? Да, снимайте с беседката. Това е закарай да. Беседката снимай. Айде.